Обстановката във Враца се осложни заради проливния дъжд, който се изля през нощта. В квартал Колата, където стихията най-силно удари десетки сгради с разрушени покриви, днес осъмнаха наводнени. Семейство Димитрови преживява втори ад, тъй като вятъра отнесе близо 100 квадратни метра от покрива на дома им. Хола също е открит. Той се намира от тая страна. Вътре всичко е вир вода. Има мебели и всичко ще трябва да го изхвърлим на буклука. Хората в квартала са си взели поука през годините заради подобни природни бедствия и много от жителите са застраховали домовете си. Това са направили и семейство Димитрови. Взимах документи, отидех при застрахователя. Той си оценяваше коли там и каза да чакам. И ние чакаме. Не знам до кога, то цяла нощ валеят навсякъде, тече вода. Надявате ли се, че ще помогнат застрахователя? Не, не. Че дадат нещо, обаче не вярвам тази сума, не мога да покрият никой. Цял живот сме го правили това и накрая за 5 минути всичко приключи. Щетите се завеждат до 3 работни дни при застрахователя, а след направен оглед и оценка на имота се извършва и изплащането на обезщетението най-късно до 15 работни дни. Огледите вече са започнали от днес. Да не се притесняват хората, щетите и от валежа ще бъдат изплатени. Няма как на момента да се отиде, затова се завеждат първо щетите, след това се прави огледа. А в село Лиляче е електрически стълб надвисна над къщата на тричленно семейство. Повече от 24 часа хората очакваха помощ. Към 10 часа ни се обадиха комши и кметицата, че стълба ще падне върху къщата. Ми веднага се започва звънене на 112, на пожарната, на общината. И от всякъде до 7 часа, до 4 часа, вечерта 10 часа вече. Проблемът е, че има и ток по жиците. Ще минеш и ще те прибие тока, примерно. Но иначе, ако дойда да засечат тока, сметката ще ми излезне и веднага ще ни търсят, ако не си я платим. Днес екипи на енергодружеството се отзоваха на място и изправиха опасния бетонен стълб. Почти навсякъде е възстановено електрозахранването, а от общината започнаха огледи на щетите от вятъра.